Така казах достатъчно смешки и вече съм готов да стана сериозен. Като стана сериозен, какво трябва да си взема папката? Уважаеми зрители, сега заедно ще имаме удоволствие да чуем една от най-трудните си изпълнения народни песни. Песента «Даньова мама». Тя ще бъде представена заедно с вокален ансамбъл «Мистерията на българските гласове». Дами и господа, посрещнете диригента на ансамбъла Дора Христова и Невена Цонева!
Госпожо Христова, има ли някаква мистерия в гласа на Невена? Вие самия почувствахте и публиката така аплодира, а лично аз, когато я слушах Невенка, така като че ли косите ме настръхнаха. Тази песен стана популярна и стана хит в изпълнение точно на мистерия на българските гласове. Композитора Николай Кауфман направи аранжимента за солистка Бинка Добрева. Тя е в момента сред вас в залата и слуша много внимателно. Ами, само че не видяхме къде е тя. Аплодисменти за нея, да. Да изпратим с аплодисменти, да. Просто Невена беше едно чудо, защото в рамките само на 10-15 минути от първото изпълнение тя можа да превключи от вокалния стил на оперната певица, вокалния стил на фолклорната певица, което е изключително трудно и тя го направи и аз за това просто я поздравявам. Чудесна беше. Благодаря ви, госпожо Христова. Аз мисля, че трябва да благодарим още веднъж на Дора Христова и на мистерията на българските гласове, ако обичате. Защото с тях изпълненията стават наистина космически, мистични, завладяващи, невероятни и са толкова ценени от цял свят. Невена просто се справя много добре. Дора Христова е по-добър специалист от мен, но тя ме впечатли с тази песен на кастинга и като я видях това младо, слабичко момиче с тази тънка талийка, с тези не особено развит гръден кош, как успява да прави такива фрази, да има такова дихание. Я чакайте малко. Поред мен си е развита добре. За Невена ли говориш? Не, че искам да кажа. За Невена ли говориш? Извиняйте. Много добре развит гръден кош си. Аз не искам да... Чудесно е развит даже Слави. Говорим за друго, моля. Всичко, което вие хвалите е прекрасно, но аз исках да кажа, че... Да, наистина е прекрасно, наистина. И двете неща, да. Но тя наистина ме впечатли именно с това невероятно дишане, което е много трудно да фразират тези фрази, така да си разпределя въздух, което е много, много трудно. И наистина се справи и се вписа прекрасно заедно с гласовете. Благодаря ви. Дони, ти имаш чудесно развит гръден кош. Още не съм си сложил нещата, за да стане така, но... Ще ти стоят чудесно. Да, мерси. Аз няма да обърна внимание на някакво съвсем древни дефекти, но аз мисля, че това е твоята песен. Определено това е твоята песен и изпълнението ми хареса. Благодаря. На тебе хареса ли ти как се справи с тази задача, Невена? Много по-добре. Можеше и по-добре, да. Можеше и по-добре? Да. А на мен пък ми хареса. Това е моето. Много се радвам. Аз същото щях да попитам, Слави. Така ли? Да. Аз взех ти Вземи думите от устата, както се казва. На мене пък ми се струваше, че Невена беше доста притеснена, защото все пак не всяка вечер пее пред президента, първото което е.